Добър вечер, дами и господа, Next активист има от Варна. В момента сме човека, който е леко неприятен. Леко неприятен. Денят е 15-ти, деня на Варна. Next активист има много яко място. Ще ти го набия тясно, да почнем от сега, може ли да наредя няколко неща? А така, Ти си сега. чето има време, ама на кой му дремне след 10 години, на върха ще дремне. Ти ще го гледаш отдолу и ще викаш колко. Боли ме пара, за тоя батъл паля цигара, отивам на бара, знам, че ме чака яка до пара. Сервитьорките са екстра. Обаче чух нещо лошо, ще им го на места, казаха ми, че не сервирали добре. Какво ми пука, бе, братле? Харесва ми до парата, ей, братле. Чакаме Жокер. Мога да римувам още на, братле. Next Activist ще бъде качено в YouTube, в Facebook, всички ще го видят. Това е моята телевизия с моите неща. Ти си пълен тапак, цури ме отзад. Много неприятен, следващата рок звезда.